искаме служението на Святия Дух, трябва да имаме лично, индивидуално време с Бога. Всеки ден. С Неговото Слово. Всеки ден. Ако нямаш време със Словото, имаш време в молитва. Не ми казвай, че нямаш време в молитвата. Не ми казвай, че си много зает. Не ми казвай, че имаш много работа. Бог е извън времето. И ти можеш да го намериш във всяко едно място, където и да си, на работа. Бог не зависи от географски очертания или от някакви твои харизматични моменти, в които да се чувстваш добре и тогава да търсиш Бог. Бог трябва да бъде намерен на всяко място, във всяко време. И когато го намериш, и когато се умееш да общуваш с Него, Той е верен да те наставлява във всяко нещо, което е свързано с Неговата истина за твоя живот. Трябва да сме наясно с нашата отговорност да се съработваме с служението на Святия Дух и да позволим Неговото водителство да ни води в зрялост за делото на служението. И тук е важно да осъзнаем думата зрялост, защото само това има значение. Зрялост. Крайната цел е да придобием зрялост. Крайната цел е да придобием зрялост. Думата зрялост на гръцки език означава телеос, т.е. съвършенство. Тя не отнася и към думата святост, но също така насвързва и с думата с личността на Святия Дух. Святост или святостта идва от самата същност на името на Духа, т.е. Святия Дух. Фанахте ли го това? Ако говорим за святост, как може да бъдеш свят без Святия Дух, нали? И как може да бъдеш телеос, съвършен или зрял, без Святия Дух. Така че нашата зрялост и нашата съвършеност и нашата святост и нашето освещение и посвещение, всичко това е свързано с Святия Дух. Толкова е лесно, толкова е елементарно. Ето защо трябва да сме фокусирани върху Святия, личността на Святия Дух. Само тогава ще можем да имаме успешен живот в призива. И нека кажем амин. И сега искам да ви кажа нещо, което може да прозвучи малко еретично, но не е. Той е в духа и контекста на писанието. Защо ни е зрялост? Зрялостта е за да можем чрез съработването на Святия Дух, Святия Дух да ни се довери. Всяко нещо, което правим поради нашата зрялост, Святия Дух да ни се довери. Нека го кажа отново. Святия Дух да ни се довери. В Йоан се казва, че Исус не им се доверяваше. Тоест, значи, ако не им се доверяваше, имаше на хора, които им се доверяваше. Така ли? Какво значи божествено доверие? Как може Бог да се довери на някой, който не е зрял? И думата зрялост е свързана с всеки аспект. Както казах, освещение, както казах, святост, както казах, отдаденост, отговорност и така нататък, за да може, когато вършиш нещо, Святия Дух да го почете, да го помаже и благослови. И не кажем амин за това. Служението на Духа е пратено за наше наставление и инструкции в призива. Така че ние трябва да сме наясно. Запишете си три неща, с които ние всички трябва да сме наясно. Ние трябва да сме наясно, понеже говорим за зрялост, ние трябва да сме наясно, първото нещо, което трябва да сме наясно и жизненно важно за нашия живот, ние трябва да сме наясно с естеството и служението на църквата. Освен, че има служение на Святия Дух, има и служение на църква. И сега чуйте ме. Служението на Духа не е различно от служението на църквата. Както и служението на църквата ни трябва да бъде различно от служението на Духа. Служението на Духа е служението на църквата. Но не всякога служението на църквата е служението на Духа. За да може наистина служението на църквата да бъде служението на Духа, тя трябва да достигне какво? Зрялост. За да може тя да функционира в делото на служението. Иначе какво прави? Трябва да сме наясно, че
служението на духа винаги писанието го разглежда не в индивидуален, а в множествен аспект, обществен аспект. Навсякъде, където се говори за помазанието, много е важно това нещо да си го запиши или да го хваните. Навсякъде, където се говори за помазанието, за изливането на духа, за служението на духа, за водителството на духа и така нататък, навсякъде, където се говори тези неща за духа, винаги са казани в контекста на множествено число. Отново ще го кажа. Навсякъде, където се говори за помазанието на Святия Дух, за изливането на Святия Дух, за служението на Святия Дух, за водителството на Святия Дух и така нататък, винаги се говори в множествено число. Не се говори в единствено число. Вие си мислите, че помазанието в, когато дойдете пред Бога и се свържете с Бога, помазанието ще прелее във вас и така нататък. Не, то може да усетиш помазане, може да усетиш обновяване, но това нещо трябва да прелее в общественото. Това трябва да стане градивна част в църквата. Ако това не стане градивна част от църквата и се остане само в индивидуален аспект, ти много бързо ще го изразходиш. Много бързо ще се изпари помазанието от тебе. Защо? Защото помазанието е като съд, който трябва да се влее в друг съд. Това е начинът, по който се изразходва и благославя и изпълва живота ти с помазание. Аз имам своето лично индивидуално помазание. Ти си мислиш, че имаш помазание. Ето защо апостол Павел казва, дичица, последно време е. Той говори за индивидуалистите. Дичица, последно време е. Защото, както сте чули, че идва антихрист, и понеже сега има много антихристи, от това знаем, че е последно време. От нас излязоха. От нас излязоха. Но не бяха от нас. От нас излязоха, но не бяха от нас. Защото ако бяха от нас, щяха да си останат с нас. Но излязоха, за да стане явно, че те всички не са от нас. И после казва, а вие, ми казва ти, а вие сте помазани от Святия. Или вие носите помазание. Вие имате помазание от Святия и знаете всичко. Кога ти ставаш носител на помазание, когато устоиш в обществото, не си излязъл от обществото, но устоиш в обществото, устоявайки в обществото, ти устояваш в помазанието. Устоявайки в помазанието, ти устояваш в истината. Устоявайки в истината, ти устояваш в съдбата, която Бог има за твоя живот. Защото иначе преселванията носят дух на сектанство. А духът на сектанство е религиозният дух. И писанието го нарича духа на антихрист. Ето защо, когато ти не устоиш в служението, съдбата, в църквата, в призива, в която Бог те е призвал, си кажеш, тук повече нямам време, Бог свърши с мен тук, сега отивам някъде другаде. Писанието дефинира това нещо, духа на антихрист, религиозен дух. Не чакайте антихриста да дойде от Йерусалим. Не чакайте антихриста да дойде от някъде, от изтока, от запада, от Русия, или от Америка, или от папата, Ватиканата. Очаквайте антихриста да бъде сред нас. Предателите. И най-големите предатели са онези, които бяха от нас, с нас. Но се оказа, че не са от нас, защото излязаха по своите си пътища. Но някои ще се върнат. И тези, които се връщат, се казва за тях, че са блудни синове. Но въпреки това, те се връщат. Ако и да са блудни, те се връщат, защото са синове. И устояват дома на своят призив. Дайте слава на Бога. Това е много дълбоко нещо, което трябва да го схваните. То носи живот. Ако искате служението на духа, вие трябва да го свържете с обществото, с църквата. Защото само на църквата е дадено служението на духа. Няма лично служение, няма персонално служение. Служението на Иво Койчев. Кой си ти, бе, Иво Койчев? Кой е Иво Койчев? Няма такова служение, Иво Койчев. Служението, Ministries for Benny Hinn, from Benny Hinn. Няма такова служение Бенихим. Писанието ни говори за служение Бенихим.
Писанието говори за служението на църквата, на еклесията. Ако твоето служение ни носи стойност в църквата, какво служение ти градиш? Ето защо навсякъде по лицето на земята виждаме пара църковни служения, които, в които много светии са фрагментирани. Това е тоя проповедник, ако го хареса. Избираме си проповедници, пророци, апостоли, фрагментираме се и апостол Павел казва, аз ли умрях за вас? Аполос ли умря за вас? Ние сме съработници в делото на служението, понеже това е много важно да сваляме. Ако искаме зрялост, ние трябва да се научим как да се съработваме. А нашето съработване не идва в контекста на нашата индивидуалност, а в участието на тялото Христово, на Неговата църква, Неговата еклесия. Но това хората не го разбират, защото не е ясно естеството на църквата, не е ясно църквата в това категория трябва да управлява и в каква категория трябва да функционира. За тях най-важното нещо е аз си идвам кай кангири. Хубаво. Няма нищо лошо в кангирито. Обаче, трябва да си наясно, че тая кангири трябва нещо да направи. Когато излезеш от тука, иди и благовествай на някой. Иди свидетелствай на някой. И в неделя, иди при тоя някой, фани го под ръчичка и една на църква. И когато свърши църква, хареса ли братко, хайде отидем сега при апостола, хайде отидем при пастора, хайде отидем при някой да се моли за тебе. По този начин спасяваш души и покриваш много грехове. Сващате ли го? Иначе умирате. Умирате. Вие никога няма да видите славата от служението на духа. Ако сте, искате да го видите това нещо, трябва да се фокусирате евангелизаторски. Да спасявате хора. А не чисто просто, аз имам служение, аз съм ходатай, аз съм хвалител, аз съм отакъв. Това не е служение, това е помощно служение. Служението е да бъдем посланници на царството. Там е ключа. О, тей ли? Тей. Нещо трябва да штракне тук. И да штракне и тук. Амин. Второто нещо. Ние трябва, понеже искаме зрялост, ние трябва да сме наясно с естеството на петкратното служение, което разкрива Божията благодат, чрез която Бог изгражда служението на светиите. Петкратното служение. Понеже говорим за зрялост. Без апостоли, пророци, пастори, евангелизатори, учители, забравете зрялост. Те са пратени да градят църквата, т.е. да градят вас, за делото на служението. Те символизират Христовата власт, еклесиална власт по лицето на земята, за да може църквата да носи служението на духа по лицето на земята. И третото нещо, което е важно в контекста на нашата зрялост. Ние трябва да сме наясно, че ако ще се съработваме, то трябва да се работваме и с Божията истина. То трябва да се работим с Божието послание. То трябва да се работим с Божието проповядване. Откровение. Словото, което Бог ни дава. Трето Йоан се казва, ние обаче сме длъжни да приемем такива. Кои са онези? Онези посланици, които Бог изпраща в нашия живот. За да ставаме съработници за истината. Тоест, да имаме правилния респект към онези, които Бог ни изпраща в нашия живот, за да бъдем съработници на истина. Тоест, тяхното послание, да позволим на тяхното послание да дойде в живота ни, така че да се съработваме с Бога.